Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано днес. Предстои интересна среща с Съни. Добре дошла на Съни в Между нас казано. Много ми е приятно да се видим. Добре заварили, както се казва. Аз казах в началото, че ще бъде интересна среща, така че внимавай. Първо ти си сбяла, аз съм сбяла, второ сме опасно близко тук с тебе, с краката, така енергийно. Както и де, сега сериозно, здравейте на целия екип на Folklore TV, на всички зрители и на теб, Мария, благодаря за поканата. Най-накрая. Да, най-накрая да се срещнахме. На моето друго у дома си. А, така. А, винаги слънчево, усмихната, как си? Е, това е най-трудният въпрос. Ти кажа, сега вече мога да се оплача на най-първия въпрос. Наистина слънчева, обаче се оказа, че това име Съни и всеки трети го използва вече. Така ли? Защото когато аз на времето нали, съм разказвала тази история, че съм се родила като едно слънце и слънчо-слънчице, не знам си какво, още моето първо стартиране с това име Съни, сега се оказва, мога да изредя поне 10 имена с това име и все по-трудно ми става да го наложа, при което моята основна мисия в момента е да направя така, че когато се каже това име, наистина да излиза моята слънчевост, моето лице, което ми е ужасно трудно, но това е част, може би, от моята кармична обремененост, ако мога така да го нарека, защото аз немалко път съм казвала, че съм била с друго име наречена и сега си понасям това да изляза, че някой видял, че там ще пея, нам ще пея, пък аз не съм. И общо взето много хубаво, да, и това да, е вече някакси не е да, дублирането добре, да. В нашата професия, са, да, в... нали ние работим цял живот, това е нашето да, основно за името. Да. И всъщност се оказа, че при мен това е една от най-големите ми тежки мисии в момента, да мога някакси да пречупя през тази слънчевост, специално в България, нали? Много ми е трудно, не мога да си сменя името, но иначе ако можех, още утре ще я съм как друго име. Как ще да се казваш, ако щях да си се казвам Албертина. А, Албертина, както майка е първото... ми ме е кръстила, да. Искала е, това е било нейното желание. Аз много харесвам Виж, това доста име. Доста артистично име ти е да, наистина сложно. Много го харесвам. Съжалявам, че обаче във всичките тези години съм се опитвала да наложа другото популярно и световно известно име. Но пък това не ме притеснява. Аз съм се преборила с доста неща. Не мисля, че... И аз мисля, че ще успееш. Да, но... кое дава... каза, че ето има много поводи усмивката да слиза от лицето, а кое пък дава повод усмивката да бъде на лицето? Ами дава ми повод такива хора като теб, защото мен ме зарежда. Защото аз също имам нужда от зареждане и когато се срещна с подобни енергии, даже забравям за времето, забравям за какво съм дошла. Някой път ти ме питаш нещо, аз се заплесвам. Няма време, няма просто, нали, просто съм извън на някак си при себе подобни ми е много по-лесно, защото аз имам нужда да получа и гледам моята енергия, нали, да я дам по същия начин и да има обмен. Това много ме отваря, открива ме, иначе се затварям. Музиката е най-лесният обмен на енергии, според мен. Да, това е така. Обаче и говоренето всъщност. Да, говоренето всъщност, но да така кажем, че музиката е по-универсален език. Е, тя е достъпна, защото е космическа. Да, така да кажем. Нашият повод за днешната среща е една много хубава нова песен от теб. Една хубава родопска китка, едно хубаво родопско хоро. Каква е историята на тази родопска китка? Я разкажи малко повече за нея. Как се роди идеята за нея?
родопската музика е най-енергия, която необятна за мене. В нито един стил друг я няма като усещане. В Добруджанската е различно. Всеки един е много различно като нас. Разбира се, ни завладява от това, че българския фолклор веднага много бързо ни притегля. Обаче след това си кажеш, а това как ще го изпея? Това не е за мен. Нали, всеки един се, все пак търси себе си в дадения фолклор, да, намира се. Да. И трябва да бъде много, да намери границата, в която, нали, да не прекалява много да си кажа, аз тук не, не можем да пеем всичко. Да. Даден стил стои за теб, защото ти просто го носиш. И аз повече от това не мога да се надхвърля. Аз мога много да обичам родопската музика, но тя да не е за мен. Да, и обратното, да. Нали, да, да имам корените на, нали, на македонската музика, защото имам такива корени, а пък да не мога да изпея една македонска песен. Да. И там много внимавам. Родопските песни ги харесвам и искам да направя и други, разбира се, и кавари, нали, и такива, които мен да ме представят в светлина, която никога не съм влизала и излизала, защото мисля, че има някаква магия там. Музиката, докъде ти се стига? Да, аз съм пяла всичко. Там нямам вече, не знам какво не съм пяла всъщност. Може би се замислих някакви стилове, които сега от тези да имитирам животни или нещо, което съвсем космическо. Но от дете експериментирам със себе си и това не е нещо, което ме притеснява, защото смятам, че ние трябва да минем през... Всеки един стил има своя, като как се казва, изтегляш, като една нишка, взимаш от всеки един. Да, като ни нишки, плетежки. Mm-hmm. И след това нещо, като една ризница обличаш, тя прилепва и е твоето. Mm-hmm. Нали, аз няма да отида сега, не че съм, не съм завършила соло в оперно пеене, ама не е моето. Да, да, не го усещаш. Пяла съм цял живот, да. Пяла съм в едни от най-големите храмове в света, защото в детския хор, когато влязах, там пехме грегориански, църковна така, музика много, смирала, да, разбира се. Пяла съм в едни от най-големите катедрали, нали, докоснах се до, и до това да бъда дисциплинирана. Това е много различна, тази ортодоксална музика. Това е уникално на 6 гласа да пееш в някакво. Да. Това е, просто се носи. И ти дава едно друго усещане за любовта към музиката. Ти тогава почваш да обичаш и си кажеш, един път си се качил на тази сцена и не искаш повече да следваш само заради това усещане. И то някакси те носи. Това е нещо неземно, необяснимо. Нали? Когато го правиш с огромна любов и е част от тебе, тогава виждаш, че наистина има смисъл и не си, че си поредния, който се качил на тази сцена, купил си хубавите дрехи и направил си, опънал си се. Губиш го. Или то рано или късно ще вземе от тебе. Аз поне така го усещам. Отказвала съм се много пъти. Няма сега се занимавам с музика, отивам съвсем друга област. Но някак си то те то намира. То си претегли. А родопската китка вече е факт. Какво друго ти се прави? Какво ти се пее сега? Сега искам да направя... Ще има ли следващо някой... хоро? Разбира се. Да, Чичово хоро, само че той е по-различен текст. Чакам текста да си дойде на място. Това е много трудно. Да. Да не забравяме, че когато един човек иска да направи нещо, което да остане, текста е едно от най-важните неща. Mm-hmm. Защото тогава има послание. Иначе е поредни наредени думи. Думите, нали, са важни, нали? Ами мисля, че това е едно от най-важните неща, които освен музиката като сглобка, иначе един инструментал, или е само една поезия, нали, те две неща правят пъзела. Mm-hmm. И много е важно на каква чистота вибрираме ние самите изпълнители. Защото ако аз съм ядосана в студиото... Да, за това винаги питам какво усещане иска да предаде с тази песен. Защото това е твоето усещане в нея. Това се предава и на хората. Както ти каза, ако ти си ядосана, ако ти... и то е много сложен този процес на, как да кажа, на стиковане. Защото ти си казал във вторник...
примерно от един месец си запазил студио за вторник. Обаче ти във вторник не си в най... така, нали, не ставаш най-усмихнатия човек на света. Не, ама отивам и... и трябва. И това студиото ми казва 10 пъти, не, не е така. И ти вече плачваш яко нерви. Аз съм имала един експеримент. Една песен я записвах 2 години, но не всеки ден 2 години. Да. А наистина човека в студиото ме предизвика и каза, сега ще направим една песен, която няма нищо общо. Ще използваш от всички видове стилове в гласа си върху тази песен. И наистина, в песен, да, в една песен абсолютно всичко, като говорим с фалцети, с хриптене, с въздух, без въздух, тук дай сила, тук дай това. Значи, това беше, по едно време спях в студиото и той ми каза, отивай си утре ла наново. Утре записваме с друга енергия. Знаеш ли колко интересно? Всеки един ден записвахме по-малко и слушахме различни настроения на гласа. Ама нямаше един с един. Един с един нямаше еднакъв. Аз не съм пяла нито веднъж еднакво. Всеки един е с различен нюанс. В единия съм усмихната, на другия съм ядосана, на третия. Което е много интересно. От всички песни, които до сега си направила, коя може да се каже, че така е най-отличителна от твоите песни? От моите първата. Да. Първата? Да. Първата обича, най-първата ми песен. Тя ще си остане за мен в някаква дълбока такава... Може би, защото аз я проектирах за моя баща, който, нали, не е между живите отдавна. И така някакси има вътрешна една тъга, която аз съм вкарала в тази песен. Така си усещам. Да. И когато я пея, и въобще когато аз си... така някакви мисли, нали, за него, мисли за тя. От всички, които съм направила, да, тази. Кажеш за Дайчевото, че е твоята песен. А, това е друга песен. Там, нали, искам такива да шеговити, шеговини, както, нали, го пели Иван, въпреки че там колко критики имам. Просто... Защо? Нали, защото, как може да пея? Той, нали, Иван, че толкова хубав, даже него съм събаждали. Да. Е, сега всеки, той не е за него. А малко буквално го приемат. Да, да, да. Нещата са алегорични. Той направи една песен и почна, но въпреки това Дайчевото, да, то пък там е друго. Друга енергия има. Да. Там си е, даже имаше под един пост под Дайчевото, много интересен пост. Най-накрая излиза, ако иска някой да го намери да прочете, което просто ме фрапира. Много интересно изказване на един господин, който просто направи една симбиоза между текст, моето излъчване на пеене, цялото нещо като, не знам, много интересно. Като снимане, като всичко някакси, да, един път. Не ми, ето, така е. Това е така. Нали, без да го проектираме, да, някак си, ето такива неща, да, без проекта си се получили. Понякога нещата, без да си, без да искаш, без просто оцелваш момента и, както ти каза, събират се всичките неща, да, в едно. Тоест, виж, е, да, аз и ти не можеш да го проектираме. Въпреки че хората, нали, които се занимаваме с това изкуство, всички искаме да имаме хитове. Е, аз имам такъв хит, но... Да не кажа колко години. Няма значение. А песен, която нямаше клип и до ден днешен няма, въпреки че аз снимах, но там нищо не става с този клип, никой не го пусна, нищо не се излъчи. А тази песен просто си влезе в някаква класация и тя и до ден днешен е една от златните песни, велики песни вече чувам на България. Никой дори не знае, че аз я пея, че коя тази е песен е моя. Шепот на обичам се казва, шепот на три точки обичам те. Една песен, която аз съм я мислила денонощно как да я изпея и как да направя вокала вътре. Нали, защото трябваше и вокал да помисля, къде да кача, как... И някак си
съм ми мислила частица по частица и без да натискам някой да гласува, без видеоклип, без да знае коя съм, без нищо, просто си се намерила място. Понякога стоиш, мислиш една песен, влагаш много, казваш, тя ще стане, тя ще се хареса. Всъщност тя не се харесва. Друга пък има друга съдба, така че в тази работа няма формула. Мария, настигнах до едно ниво, че какво значи да си популярна личност? Дали цената на това съм с голямо его, защото това са, нали, сега някой от популярните ще каже, ми това, нали, трябва да го имаш. То е представа някаква, която като илюзия минава през нас и всеки един от нас си се представя, да, хубаво е да си успешен на планетата Земя и България и въобще. Да, хубаво е да си успял и да те харесват, нали, да усетиш вътрешното, че това, което си направил, нали, да обереш плодовете и да оставиш нещо, но не на всеки му е писано. Да. Аз не мога на всяка цена, са тук, давай начална стойка, нали, на всяка деса излизам и тук автографи. Не става. Да. Може да не е моето и аз съм смирена в това нещо. По-добре е да оставя едни песни. Ама дали ще се харесат, дали след 200 години ще има въобще интернет? Никой не знае. Важно е посланието за всяко едно нещо, което правим. Уверена ли си в това, което правиш? Знаеш ли, че си в правия път? В музиката? Ами аз винаги съм на двете крайности в музиката. Стиловете, които в момента ме преследват, са фолклора и джаза. Казвам го абсолютно смело, защото аз, когато се хвърлих в фолклора, вече бях изчерпала, ама буквално във всички стила, които водех, да, някаква... Значи, това са песни. Нищо не става. Просто някак си изведнъж нещо казаш трак и определени хора просто се търсят, определени хора са по-известни, определени... Няма как, не става да се боря с тях. Аз нямам продуцент, нямам менеджер, нямам пиар, нямам гръб, нямам... Трябват тези неща. Когато аз ги нямам, с кой се боря? Няма продуцентска компания. Всички пари, които изкарам, де ти кажа фонд, фолклор съм си направила, нали? Там влагам. Буркана. Да, буркан, нали, буркана. Нали, така съм го нарекла. Да. То е в моята глава, че всичко, което изкарам, го влагам там. Нали, не... Някак си осмислила съм го, че няма кой да ми ги даде тези пари. Аз искам да просто да знам, че живея праведно, правилно. Енергията, която имам, да просто да дава. А какво усещане на теб пък ти дава това? Да създаваш една песен, да я правиш, да я мислиш. Страхотно. Да я твориш. Аз даже имам сега единственото от малка, което винаги съм си мечтала, че проектирайки една песен, тя да е просто енергийно от мен да излезе и примерно да така да влиза в хората, че те да се чувстват добре, щастливи, свободни, ако щеш. Да има наистина това послание. Не просто да си правя песни и да си пея. На всяка цена там. Не, наистина да... Нали, когато слушаме някакви... Много е важна чистотата всъщност, на която е проектирана песента. Енергийно да преминава през нас, да даваме. Да, разбира се, и аз очаквам същото, нали? То е двустранен процес, както с теб си говорим. Нали? Може да си говорим тук денонощно с тебе. Да. Нали? Това е много важно. И така искам да бъда проектирана. Ако ще нищо не стане. Ако ще никога не ги... Все една може да стане. Това се вика от... От 10-100 хиляди човека един да ме е хареса, значи пак е нещо.
се чувстваш най-комфортно? И в тези два стила. Фолклор и джаз музиката. Джаз музиката. Не знам, аз ми е много общи. Между... Да. Ами има много... Джаз музиката и страдал музика. Защото на първ поглед джаза къде е? Ние тук, когато се е създавал фолклора, надали някой изобщо е чувал, че има джаз от другата страна на... Понеже аз, когато се докоснах до тази музика, всъщност, тогава имаше нещо, което така ме провокира. Какво значи дяволската музика? Защото... Джаза ли е дяволската музика? Има, аз съм учила... така се казва дяволската музика. Робската музика. Mm-hmm. Унази музика, която... Не, разбира се. Когато робите са си, нали, предавали... Да, иначе можеш би, ето виж, има нещо, както при нас на полето са отпявали. По същия начин, да, много е... Да, много ето, не съм се замислял за това и там на полето робите, са когато страдали, са... Много са изстрадали. Дали, музика. Да, да, много да. Са изстрадало и ние имаме много... Ние сме много, нали, бабите съдат, нали, предавали са по този начин. Да, и да. Сол, нали, душа, mm-hmm. тя идва от душата. Нашата музика идва от душата. Тя е космическа, тяхната. Има много близки такива, които са сходни до нас като усещане, като музика, нали, сега ще викаш, това е някакво, нали, има, има да. Го. Виж, не казвам се като... замислила, не да, казвам да. Казвам го като цялостност, но аз съм изкарала песни, които наистина ме пречистват. Дори нищо да не знам за какво се пее, нали, но някак си направено от душата. Просто идва от... Ми ето виж това, което в началото си заговорихме, че наистина музиката е този универсален език, който можеш да не разбираш какво точно се пее, можеш, но ти усещаш с тялото си, с душата си, по друг начин ти влияе. Ами като си имам предвид, че когато се пусне музика, хората дори и да не е задължително да танцуват, не е задължително, нали, сега да скачат, но това ги успокоява. Има музикотерапия, вече много успешна в света. Да. И няма музика са птичките. Бебе, когато му пееш, да, не само музика е водата, шума, нали, определени неща, които всичко е музика. Сестрице си звездица ясна, топлиш моя мъжки свят. И деня избаваш с аромат, аз съм твоят брат. Никога кръвта вода не става, тя ще блика винаги в нас. Ще ни вика и ще ни сгрява. Темите за духовното винаги сте вълнували. Аз съм си записала и тук няколко въпроса, че човек търси духовното, задава си много въпроси. И защо се случва така, че днес сме подвластни толкова много на материалното, а пък духовното, ето каквото и музиката. Аз тръгвам от там, че за музиката, защото все пак си говорим за музика и това е основното в предаването и всичките неща. И това нещо остава много на заден план. Ти каза какво ли ще означава да не слушаме музика в един наш ден. Тя музиката има много различни измерения. Може имаше проучване, което имаше топ 10 на песни, които те карат докато караш да караш бясно, да катастрофираш, нали? В смисъл, музиката може да изкара много различни емоции от теб. Не е само да те пречиства и да те отпуска. В световен мащаб това са на много по-високо ниво. Се измерва как дадената честота вибрира до нас и какво ни носи. Разбира се, има музика, която е направена да ни успокоява, която да ни изнервя, на която, нали? Така че това не е измислено от вчера. Да. А ние като древен народ
си имаме своите изпитания на въобще на земята като цяло, смятам, че ще бъдем най-съхранени. Това няма спор. Нали, когато си духовен човек, нали, кажеш, няма спор за това, защото да, така си го усещаш. Има нещо, което е много различно от всички останали. Да, просто да, ние сме някак си други хора, друга енергия. Нали, говорили сме с тебе за диваците, за балканците. Нали. Не може да се каже, че не оценяваме. Ние просто ни трябва израстване. Възражда се фолклора, все повече млади хора се занимават с фолклор. А това, че дадени хора имат желание да слушат даден стил, правете го, щом ви харесва, да, няма да, правила. Да. Нали, няма как да сложим нещо в рамки, но ще ни трябва време да си научим уроците. Каза балканците какви сме. Имахте много успешен дует с Кирил. Имаш ли идея за още такива песни? Правят ми аз имамо. Защото трябва да съберем с него. да го проектираме. Имаме, но ще трябва много и там... Много успешна се оказа тази песен. Ами, радвам се. Колко скромно. Радвам се. Ами, тя всъщност и там си имаше някаква история за това. Ти как усещаш ли как я приемат песента? Пеете ли? Не, още не мога да усетя, защото нали, това е една песен, която е много различна от другите. Да. И все още може би трябва време и ще си намери мястото. Това, че се слуша, не значи, че се приема все още. Нали, това не е рамка. Може би за всяко едно нещо трябва време да отлежи и тогава може би ще кажа. Сега все още не знам. От ансамбъла на Въоръжените сили. Имате ли концерти? Концертирате ли там? Не я ли изпълнявате песента? Или в какъв стил там ти си? В какъв стил си подвластна там? Да, съм съвсем друг стил. Единствено място, на където не пея фолклор, е армията. А, така. Всичко друго не е фолклор. Нали, може би хората ще си кажат, ама защо? Нали? Когато кандидатствах в ансамбъла, имаше някои условия, нали, за приемането ми въобще в структурите на армията и така си остана. Пея по-патриотични, по-военни, някой път екстремни в латино стила. В трудовата характеристика си са записани други стила. Да. Нали, поп-музика, пея всякакви абсолютно... дуети, триа, общи, нали, като си има предвид, че нали, имаме фолклорни изпълнители. Много рядко, ако се наложи, пея фолклор, но като цяло пея всички други стилове. И честно казано, на мен ми хареса това, че пък ме държи от друга страна малко по... как да кажа, стил, който не мога да го пея навсякъде. Да, в кондиция някакси човек развива нещо друго от себе си. И си казвам, ето пък там е нещо друго. Нали, съм ги разпределила на три нива сега. Да. Нали, фолклора си отделен.
Не знам дали трябва да правя реклама, нали, на себе си, но тая година ще пеем един джаз фестивал, пък джаз музика се върнах и там ме поканиха. И там съм се хвърлила, нали, авторски неща в Банско. Банско, окей, супер. Нали, и отделно армията и мисля, че каквото мога, нали, гледам да ги балансирам. Дума любов, това ли е движещата сила? Не, ми, това да, ли не. Смисля всичко? Е най-великата сила на земя. Любовта! Аз мисля, че е най-великата сила. Независимо в какви форми. Да. Тя е някакси... Двигател. Двигателът на всичко. Не е задължително, нали, да влюбване. Нали, говорим общо любов, нали. Благословия, нали, почваме да изборяваме кариерна реализация, да, финансов просперитет, много със всичко да има любов. Да. Нали, всяко на нещо и в да музиката, правим. Когато е правена със сърце, тя изглежда по-друг начин. Там, да ти кажа, много пъти ние самите, колкото и сърце и любов да имаш, когато си преуморен, това е ежедневие, че това не става, това не става. Някакси има си моменти, в които забиваме. Да. И не са така, както сме ги проектирали. Нямаме толкова участия. Изчерпваме себе си, примерно някой е взел повече. Ние не можем да рестартираме. Имаме си своите спадове и възходи. Аз мисля, че при всеки един от нас да, е... Да, то независимо човек в каква област. Без значение, да, в каква област и кариера, защото, нали, около мен хората не се занимават с музика. Аз съм една от малкото, която все още... Устоя на времето. Да. Нали се не моля да стоя доколкото мога, защото това е нещо, което наистина ме прави друг човек. По-добър, по-осмислям нещата, някакси усещам си, това е за мен. Сцени, много ти благодаря за това гостуване. Винаги различна, нестандартна, както се казва. Ще очакваме новите песни. Аз съм сигурна, че така подготвяш нещо интересно и различно, което ще изненадаме и зрителите. Дай Боже да стигне времето през годината, силите и всичко останало, за да може да се събере в нещо красиво, което ще можем да покажем на нашите зрители. Ами аз първо благодаря за поканата, отново го казвам, за кой пореден път, че съм у дома си. Благодаря още веднъж на целия екип, че винаги ме предразполагате да отключа нещо в себе си, защото мисля, че тези блокажи, които ги бях затворила, ти благодарение на теб ми отвори. А, така да отключим нещо. Така че това е благодарение и сега на теб, Мария, за което ти благодаря винаги, че ми даваш така тези, как да кажа... Мои провокации в фолклора да продължавам да творя, че ви има въобще телевизията. И ние ти благодарим и съм сигурна, че заедно ще правим още много хубави неща. Дай Боже! Благодаря!